класи, ето всички се събират. Даската е тук, никой не си тръгва. Съзнания и чар прави чудеса. В училището тя е истинска звезда. Отваря тетрадки, проверява всеки ред. Даската е тук, няма нищо вред. С нея всичко е лесно, всичко е красиво. В класната стая всеки ден е живо. Даската е тук, всички да го знаят. С любов и страст всички ще накаже. От първия час до последната минута с даската всички ще научат тайните. Сега знаете кой е шефът в клас. Даската е тук, готова за всеки час. С химикалка в ръка и учебник в чантата. Даската води, всички следват стъпките.